Acha, só uma coisa que eu digo. Ja, du kannst ein bisschen auch vom Ball und sowas. Ja, ja. Hop, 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 hop,
Thank you.
Добре, браво! Браво на всички, супер! Тони назад! Сега!
Bime un cerc discope. Bravo, Vettori! Tonji, po blizu Toni, Toni po blizu za dvajaš potke kao zaštitnika. Daj bi uče. Daj jas. Eno, po brzo. Kako si, tiki da nema pasno za nas. Bravo, kuaj, na sredi, ne vreme na sile. Ale ne, Koko! Stiga si Sočiju! Puno puno! Koko! Merci da lecije, me! Turko! Udi li pri kao, pa ni mi će si upajat u toje. Bravo, Teodore, pravi ono uče! Bravo, Vettori! Bravo!
Всички мястиме тука! Събрани! Събрани! Слизай, папри, тървай някъде, бе! Още! Мамто по земя, бе! Ай, вие си правите матча, сложен всеки път, бе! Вие си правите там глупости, бе! Свали е долу, остър пас! Тони, бе! Гледай! Браво! Браво, Яско! Браво, бе, Николайко! Браво, няма проблем да си изгуби! Браво, бе, Яско е супер акция! Скъси! Браво, му, че е супер! Супер! Браво! Браво, бе, Ето! Ето! Браво! Добре, тази мина, нещо! Браво, Миче!
Vinče, postaš to. Tone. I se pozicioniraš. Istina. Klasika. Možeš pa gde da Toni, ne možete. Da, to je. Da, to je. Добре, Тони, добре, Тони! Давай, подреждаме там, бама, яска, дясно! Яска, браво, яска, дясно! Браво, яска! Отлича! Още! Браво, Коко! Уникална топка! Дай, Марто! Марто! Ана, ти стига с колос, бе! Що трябва ти ни продаваш по колос, бе? Браво, бе, Ники! Браво, бе, Ачо! Браво, бе, Ачо! Оранжево, оранжево! Добре, Тони, видях, Тони, видях! Браво, опитвам се! Опитвам да звъдим долу! Браво, Яска, скъси назад те, браво! Марто, сега леко! Браво, бе! Браво! Завърви! Завърви! Добре, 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 Марто! Тони, качвай! Ачо, стани, Аче! Нищо, нищо, нищо! Подреждаме, Завичок! Помоли си! Браво, Педри! Браво, Педро! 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 Дашев, удобно ли ти беше? Папи, що се въртиш ти като той е с лице? Павлин? Тегвай, папи! Бягай тука към мене! Още, папи, още! Тегвай, папи! Спокойно! Идва на гърба ти! Там, Коко! Там, Коко! Thank you.
Не можеш да го промениш, търпай назад.
Теди, Теди! Още първия път, като си затворя не тихо Сашо човек лице, ако не си сигурен Сашо, да се подредиме. Теди, хваща си човек там! Тони, Тони, назад, назад! Айде, първа топка, да се опитаме да се вземе! Браво, бе, излизай! Излизай всички по тази топка! Браво, Максо! Браво, Макси, господин съдия! Господин съдия! Дай една вода! Дай една вода! Дай, дай! Да. Марто! Саше, не е корнер, ле мука! Теди, бягайте от там, бягайте, ще ни я върнат! Саше, ръце! Ръци, дай! Ръци, браво, ръце! Ширина! Сашо! Пак искай! Напред играй, Макс! Поемане! Браво, момче! Браво, браво, момче! Къде отиваш? Първо си защитник, момче! Вина си се липкал напред! Браво, Макс! Дай, Макс! Дай, момче! Браво, машина! Браво, Кенни! Браво, коя ти си? Шест! Ай, ай, ай!
Ajde gas! Mogu protesti, mogu! Mogu! Maši poje, maši! Bravo, be, te digno, te! Bravo, te odone! Čakaj da otvori me, maši kačo, ja je presteni! Jedi poje, mane, maši, daj mu bolja! Bravo, ono, te odone! Dobro, te do oskazi! Dobro, ti mu odkazi, prema ne! Come on, come on,
Šandi, Šandi, Šandi. Pitaj go kak je. Pitaj go kak je. Šandi, to je moj čovjek, ne znamo. Partiraj!
Ей! Единия пиели, няма проблем да отиде втори! Жора! Каминчев! Ех, как посягате се с неудобния крак! Ей! Посегнете десен! Вътрешна част да свалим на наш човек! Жоро, там стоиш! Там стоиш! Коко там! Шанди там! Добре! Марто назад! Който слезе го взима Марто! Тука, Тони, тука! Излез! Излез! Празно! Добре, добре, няма проблем, давай! И на нас не свириха, такъв и на тях не свириха, давай да го пайкуем! Добре, за момчетата!